Разговаряме с двукратния златен олимпийски медалист Нуреир Нурикян. Господин Нурикян, с какво ще запомним най-вече и вие, Иван Абаджиев? Аз съм го запомнил винаги с хубави неща. Както се казва, той не беше като втори баща на мене. Той ме откри за щангите. С него почнахме от Сливен. И само хубави неща за него. То няма какво да се каже друго. Освен това, че от нищо направи нещо. Направи един голям спорт, не само в България. Но спортът е голям и много голям спорт в целия свят. Има ли отново втори като Иван Абаджиев? Едва ли ще има други такива като него. Веднъж се раждат такива хора и това е. Да разкажете нещо интересно за него, някаква любопитна случка, защото такива хора, такива величи в българския спорт трябва да бъдат помнени с хубавите неща, а не с лошите. Те много хубави неща е на свят. Може би не е момента да се говорят за любопитни неща, но аз съм дигал с него в един отбор. Той, когато дойде в Сливен, между другото, неговата история е много интересна. Те го гонят от Чумен, защото той е карал там отбора да тренира много. И то ви казва на ръководителите на Шумен тогава, които са трети в България, казва, ще отида в един град, който няма щанги, ще направя щанги, след една година ще дойде и ще въбия. И наистина след една година не се качихме на амболотов от Сливен, отидахме в Шумен и бихме шуменски отбор. Това, което той беше им казал и го изпълни. И оттам нататък тръгнахме с него и така. Ще могат ли българските штанги да стигнат успехите, които бяха при Иван Абаджиев, защото, каквото да си говорим, това беше златата страница в този спорт по време на неговото ръководство. Българските штанги са били винаги големи и пак ще бъдат. Сега дали ще могат да се повторят 100 на 100 успехите, които се постигаше на времето, но да не забравяме, всичко върви напред и аз съм сигурен, че българската штанга е била голяма и ще остане голяма. И като завърша, каква беше магията на Иван Абаджиев? С какво той успяваше наистина и донесе толкова много успехи? Преди всичко с големите тренировки, които правихме, с всеотдайността, която искаше от всички. И на това се дължаше и големите успехи на щанките. Казахте тренировки, веднага се сещам за тези дворазови тренировки, които именно той ги въведе. Какво беше тогава, когато за първи път имахте честа да тренирате по този начин? Те не бяха дворазови, той може би и той ще каже. Те бяха и триразови. По цял ден тренирахме и на това се дължаха големите успехи на щанките.